Търсите си готини джаджи или геймърски аксесуари? Хвърлете едно око на OZONBG и използвайте промокод CLASHER за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и вие сте с нов епизод на Clash of Clans, където ще ви покажа нова база, атаки, битки, дефенси, направо ще е страшна работа. Та така, първо, захващаме с... Естествено, имаме едно джемче да се събера, малко да намаля звука, че нещо много ми шуми в ушите. Та така, сега, виждате до къде съм стигнал. Първо с развитието на селото си, имаме Clock Tower на левел 4. Съвет, апгрейдвайте нея, защото дава много буст и помага адски много, не само при атаките да ги правите една след друга, но и в развитието, примерно, ако ви остава време тук в лабораторито или апгрейдвате нещо и така нататък. Сега, аз съм макс на тази ми, на кой левел ми е? Да, четвърти. Добре, чакайте се да си направим план от къде ще почнем. Дайте първо с базата, после с развитието, после атаки и дефенс. Така, базата, ето я и нея. Как ще ви е по-лесно да я видите? Може би ето така. Edit layout, scout view, не, with walls, without walls и така нататък. Както да е, така ще я видите. Център, builder hall-а с crusher отстрани, един giant mine, double cannon-а и теслата. Виждате тук сега, единия spring trap води към другия spring trap, който води към crusher-а. От тая страна идват насам и тръгват към кулата и крашера евентуално. Та така, базата е много яка, но какво е базата без да покажем няколко дефенса, така че само след малко ще може да видите и колко добре се справя реално тя. Та за сега е това, оставам да си я копнете, съответно паузвате видеото и копвате. Аз продължавам нататъка с развитието. Кенаните са макс, арчер таурите са макс, мината е макс, остава ми крашера, но за него ми трябват малко повече ресурси. Тук вдигам гард полза, остава още един левел. Докъде е тук? Дабл кенана си е макс. Мините също. Второто, освен Clock Tower-а, и мините си ги апгрейдите, защото когато стигнете лимита, единственият ви доход е или да похарчите ето тези джемове долу, които ще направим ние само след малко, или да си събирате продукцията от мините. Ето така. Сега, Spring Trap-овете ми остават първи левел, съзнам, не съм ги апгрейдвал. Всъщност колко време отнемат те? Един час. Сега ще видите колко бързо ще станат с... пускам го. Пускам Clock Tower-а, след това джемваме и така нататък. Сега, показах ви развитието, показах ви базата. Дайте да направим малко атаки, да видим дали се справя добре. За това, първо, естествено, булстваме. Второ, харчим малко джемове. Сърцето ме боли 48. И сега започваме нашата офанзива. Много често вече съм на 1900 купи по така детайлните от вас. Може би са забелязали, мисля, 1900 ли бях. Така, както и да е, падат ми се много таунхол петици. Това исках да кажа. Таунхол петицата е много трудно заминаване с армия на Builder Hall 4. Затова сега аз нападам сето тази продукция. След малко ще ви покажа докъде съм стигнал и с апгрейда на единиците. Така, един, два. Първо пускате винаги един, в случай, че има някакви гадни бомбички. След което атакувам единия гигант напред да убира. Ето, обра. Втори гигант. След което барберена да вида къде ще отиде. Ето, още една бомба. Два арчера и нататък вече съм спокоен да пусна барберените напред. Макар, че спокоен, колкото съм спокоен, има още капани в играта. Целта ни е, докопваме билдър хола и 50%, т.е. играем за две звезди. Дали ще се получи сега? Естествено нападам, гледам да нападам от далечната страна на кръшера. Така, 45, давайте, още живи арчери имаме. Добре. Не, този долу не трябваше да умира. 49% ли? Сериозно ли? Сериозно. Първата атака 49% е болка. Знаете, идва апдейт, дефит 100%. Дали не се изложихме с тази база? Хайде да фърлим едно око. Така. Между другото, за първи път ми взима 100% на тая база. И то точно в епизода, когато снимаме. Както и да е, показваме всичко реално. Няма да се правим на велики, каквито не сме. Аз изобщо не твърда, че съм добър. Така, дан. И вижте къде отиде. Може би не е добра идея там да е Giant Bomb-а. Тоест, Mega Mine-а, както е сега се казва. Сега забързвам малко, защото нямам търпение да видя къде точно
Еми да, вижте перфектното разпределение на двата гиганта, как убират огъня и отзад само всички арчери са му живи, как няма да вземе на 100%. Добре, сега, първи опит на базата, кофти. Тези, които се побързаха да си я направят, сега си казват... Спокойно, не е така, има доста победи, вижте за какво става въпрос. Така че явно просто играча, срещу който съм се изправил, е много силен, но веднага тази мина изчезва. Опа, мега майна някъде ще бъде дръпнат. Не знам на къде обаче. Искам кръшера да го дръпна малко надолу. Тук обаче се получи дупка, затова дигам. А тук се получи друга дупка, затова мърдам. Така, сега целта ни е, когато ги изстреля насам. Ма то пак мега майна се активира. Не, дайте си кръшера тук насам, пък ще видим какво ще правим нататък. Добре, губим време от това. От буста. Затова сега тук тези бази отворените се минават по един единствен начин и това е с търпение. Пускате единия кръша, такова е джайант. Трябва да унищожите. Трябва да махнете този, вижте капаните колко са. Трябва да махнете кръшера, това е. Просто всички, които играят с тези бази, знаят, че кръшера много пречи. И сега няма да стане нищо, защото гигантите ми умряха. Не е много лоша атака. Трябваше да захода от другата страна. Кръшера е единственото нещо, което трябва да унищожите бързо и този е левел 3. Така че стана сложно малко. Както и да е пълна излагация с тази атака, не трябва да атакувате така. Опитах се да пробвам да мина отстрани с гигантите, но капаните направо ги унищожиха. Сега, аз съм готов ли? Не, да, готов съм с армията, но изчакваме противника да види какво ще направи. Искате да се разберем, да гледаме после реплеите, този ще е загуба естествено, но ми е интересно базата как се справя, защото имам още само 7 минути буст, а трябва да напълня трите коронки, трите звездички, за да вземем бонуса. Така, то какво направи, бе? Какво е такова толкова много? Така, за сега базата се справи с 100% унищожение, така че зле започваме, но ще видим нататък какво става, вижте колко е бърз тук билдъра, когато се буснат. Та идеята ми е, апгрейдвате Clock Tower-а, после си апгрейдвате двете мини, за да имате повече ресурс и след това лека по лека дефенса, виждате моите стени са левел 3, това ми остана от билдър хол 3, съответно аз ще направя същото и за 4, ще ги дигна на четвърто ниво. Какво стана бе, пич? Ето това е апдейта, след апдейта ще имате лайв, може да гледате лайв какво се случва, изчакваме го. Какво да им до другото село ли? Отиваме до другото село, където имаме реквест. И съответно тук неща ще стават интересни с новия левел Archer Tower, новия левел Cannon. Тук имаме един дабл Cannon. И войската. Войската е най-интересно, то трябва да е приключил вече. Да, е най-накрая 53% с 24 Archer. Окей, хубаво, ще ги гледаме после. Сега. Каква е тази база? Добре, тази вече ако не я вземем на 100%, пълна излагация, не знам. Направо ще ме срам от вас. 4, 1, 2, 3, 4. Пускаме и тук. Сега броим още. Сега! Не, даже и закъснях малко. Единият гигант отива. Другият гигант отива. Така малко арчери. Отново защита. Така кръшера пак ме вглудява. Барбериените ме дразнат как отиват навсякъде и те. Ще трябва да играя тук за процент. Направо, някой път имам чувството, че интелекта на войската на новия Builder Hall е нулев, абсолютно нулев. 55% едва медвам. Сега, това беше логиката арчерите да се набутат при кръшера. Какво целеха ми, кажете? Кажи, какво целеха арчерите? Те отиваха, хуч, то е зле. Така, събираме ресурса и изчезваме в следващата битка, по-що коментираме дефенсите. Крашъра е в ремонт. Добре, ще нападнем от тънката страна. Сега, един. Ето е бомбата, както очаквахме втора. Тук ще има ли бомба? Може би, може би не. Сега, време е за първия гигант, след което два. Ето е бомбата. Още малко трябва да направим фунията, втория гигант. И пускам барбериените да влизат и да помагат на гигантите. Третия гигант минава с повече здраве. И зад него пускам останалата част от
арчерите. Сега целта ни е, естествено, гигантската бомба, хубаво заобиколихме. Мисля, че малко жертви дадахме. Един гигант е жив, което е добре. Ще се докопаме до таунхола. Съответно, като тъпкенън спре да ги цели. 4. О, таунхола е под въпрос. Таунхола е под голям въпрос. И не стана. Е, какъв е тоя късмет днеска? Направо не знам. Добре, сега тая арчерка, ако бъде така добра, да се насочи към таунхола, че днеска направо насочите към таунхола и умря. Добре, 44%. Мега слабо представяне в атаките. Исках да ви покажа тази армия, която не беше от най-подходящите за предишната атака, но аз с нея атакувам и имам доста голям успех. Не знам какво се случва, просто нямам късмет. Въпросът е, като направите в унията, един гигант си пазите с 4 арчера. Те напред изчистват, каквото изчистват, после гиганта с 4 арчера бута таунхола, помага за процент и така нататък. Друго интересно. Ето дойдоха гигантчетата в другата база. Нямам търпение да мога да гледам лайв. На този профил му е 69-ти левел, т.е. Home Village му е таунхол осмица. Ето го, дефит 92% с една звезда, което също не е много добре. Сега с какво ни е атакувал той? Секунда. Тука. О, той е Builder Hall 5, ясно. Така, срещу Builder Hall 5, за съжаление, и героя нищо не може да направите, ама абсолютно нищо. Така, тук имаме Builder Hall 4 ли е това сега? 5 ли е? Не мога да... 5 е, май има 2 мултикена, няма единствено. Кофти баланс, кофти жреби. Сега Giant Mine ще избягваме, затова атакуваме от горната страна. И броим секунди. 5, 6. Сега. Целта ви е да се... Ето, отново един я изгоря. Пускам ги този път всичките, защото Giant Mine може би е от другата страна. И атака на всички барберени да проникват вътре. Така, тези арчери трите ги паза за сега, да видя да няма някоя бомба. И ги пускам в точно този момент. Крашъра е в ремонт, което е едно хубаво предимство винаги. Бързо трябва да се справят с таунхол арчерите, за да могат да унищожат и дефенсите, за да предпази максимално дълго време гигантите живи. Така, този мулти кенън, дабл кенън тормози много моя гигант, който умря вече. Но тук има 56%, 57% ще станат ли? Не. На 56% приключваме нашата битка. Тя е доста бърза атаката. Както виждате, в повечето случаи изчаквам да се довърши. Добре. Левел 7 Giant, получих още един. Тук бонуса ни е само 2 минути, затова тази атака трябва да е окей. Голямо чакане. Сега, каква ще е следващата сграда, която пускам за апгрейд? Може би това ще е кръшъра или тук този гард пост. Оп, ето е победата. Влезнаха паричките, банковата сметка. Идеално. Сега, без да се бавим, продължаваме, за да може да направим, ако тук се изложим поне още една атака. Отново кофти база, отново към Builder Hall 3. Сега, откъдето и да влезне, може би отгоре ще атакувам този път. Имаме и една стена на левел от гигантската бомба. Добре, все пак само 2 жертви. Тук обаче ще пусна всичките вече москитарки, ще я да кажа арчерки. Първи гигант влиза, втори, трети. Барберените са отклонени. Да видим после на къде ще тръгнат. Така, мощна атака, защото тези два кенана и дабл кен... О, бомбата, ужас, кофти позиция на бомбата. Трябва да оцелеят арчерките, за да се справят с този дабл кенън, иначе атаката ми е абсолютно погубена. Целта ни е таунхол, нищо друго. Така, от горната страна на базата виждате, че му е малко слабо, особено когато има гиганти, които предпазват. Така, давайте! Давайте! Добре! Таунхола или билдърхола е аут. Сега остава да вземем малко проценти, да стигнем до към 60, може би има вариант. Единствено Арчер Таура и Крашъра останаха, 61% ще приключи, може би. Не, имаме един Арчер, който е... О, 66, добре. Знаете, в новото село се чака до абсолютния край. Силвър чест! До абсолютния край на битката, 66%, което е перфектно. Да видим сега какво е направил нашия съперник и Виктори. Така, трите победи са наши. Време е да обърнем внимание, защото имам доста еликсир,
да обърна внимание какво се случва в Star Laboratory-то ми и докъде съм е докарал. Отключих бомбера, не съм го почнал с апгрейдите, но той е следващия. За сега съм на бета миниана, който ще дигна на макс и почвам лека по лека, след което вдигам казармата. Къде е тя? Ето я. Вдигам казармата за Бейби Дракон и него го вдигам. Целта ни е абсолютно правилно развитие и макс. Няма да бързам, абсолютен макс и тогава вдигаме нивото на Билдър Хола. Да, така, сега въпросът е какво да правим с златото. Не ми стигнаха за този крашър. Събрах 3 победи, защо така на 1939 купи съм. Добре, де, както и да е, жалко. Няма да мога да го пусна. Тези какво искат? 320. Ох, и те са далече. Защо така се случи? Нищо не мога да дигна този път. Много гадно тук какво се случва. 320 и то. Скук. Добре, ще го мисля после. Мега, това 240, не, така ще пускаме бета миньоните. Еми някой капан. Очевидно капаните са спасителното ни действие 5 минути. Така, дайте сега да фърлим едно око на дефенсите. Започваме отзад напред, по-скорошното към по-нескорошното. Вижте, хем 110 000, зех 80, 80. Не можа да ги събера, жалко. Може би, защото пуснах и тук един... Къде беше, ме? Кой капан пуснах? Този ли? Да, Spring Trap-а. На левел 2, повече не може за това ниво. Пуснахме този. Добре, връщаме се към дефенсите. Оп, не, шер, ще го изгледаме. Да видим сега базата добра ли е или не е добра, защото започнахме с мега излагацията, която ни костваше 3 звезди и 100%. Колко гиганта пусна този? 3, 6 тук. Един отгоре имаше. Интересно решение. Само един арми камп с арчери, друг всичко гиганти, които се насочват към кръшера, който е доста гадничък за тях. Още един удар ще направи, не можа. Това му е целта явно. По един удар да прави, след което да се съсредоточат. Обаче има само два арчера живи. Мега майна, джайант майна. Как се казваш това? Дръпна доста от здравето им. Чакай да се приближа малко. Опа. Така. Защото сега само сме зрители, само гледаме, така или иначе. Нищо не се получи тук. А, добре, 1% до копа, забързвам. Нищо. Добре. Та, това е целта на базата, да ви вземат проценти, но не и Builder Hall, или Builder Hall, но не и проценти. Това беше първата. Минаваме към втората отново с една звезда и 53%. Да видим неговото решение. О, бомбери. Ще смени или да, сменя. Арчери и бомбери. Арчери, барбериани. Вижте как се сменя долу в ляво, може да забележите. Преди атаката забързвам. Оп, добре, спирам. Така, бомбера очевиден, трябваше да проби оградата, но... О, чакайте, че аз много съм забързал. Така, тук какво се случва? Имаме барберени, които са абсолютно унищожени, два бомбера живи. Още двата барберена отиват директно при кръшера. Тук как е успял да ми вземе звездата от човек? Честно, как е успял да ми вземе звезда? С бомбера? Да. С двата бомбера успял да докопа звездичката. Ега, това е странно, да. Това вече е странно. Както и да е, приключи. Втори дефенс горе-долу успешен. Сега, не забравяйте, че аз съм на 1939 куб, което не е много, но играчите са Builder Hall 5 доста масово вече тук. Не го забравяйте това нещо. Сега ето го този дефенс на 92% с героя. Кофтия, наистина, вижте какво чудо е той. Гледайте само колко време отнема, за да се унищожи. Бейби дракона от другата далечната страна, просто перфектно 7 бейби дракона има, заредени. Изчаква си с героя да унищожи балончетата. Дали ще падне преди да го унищожи обаче? Да, пада. Което е окей, може би това ме е спасило от 100%. Бейби драконите се рейджват само когато са сами. Това трябва да го знаете, затова ако ги стакнете на едно място, те просто ще умрат. Смисъл, няма да умрат, няма да се рейджнати. Сега тази атака, какво става? Дайте да го усилим малко. Той играе... Да, той играе за процент от всички страни. Ето, рейджнати и бейби дракони. Това му е стратегията. Само че тук този дефенс е много силен.
срещу ера. Кракерите отидаха набързо. О, тук на косъм, между другото, да вземе. На косъм, да. Добра атака, интересна атака. Билдър Хол 5 все пак. Няма как. Така, на 92% сега минавам към ето тази излагация. Тук да видим какво се е случило. Тоест излагация за атакуващия, но за нас е супер, защото базата си е показала, че е добра. Много гиганти от дясно. Барбериани от ляво и от дясно. Оп, оп. А, тук не хвана. Капана не хвана тук. Жалко. Гард поста. Интересно как привлича единиците и ги дърпа към центъра, където е и крашера, което е готино. Това ми харесва на тази база, не знам вие как мислите. Отгоре имаме арчери, които идват надолу. Крашера направо сцепва. Така, отидах. Добре, харесва ми. 44%, това е така доста добър дефенс, особено като имате предвид, че вие с това, което атакувате, правите спокойно. О, вижте, 400 джема за още един път, ако искаме. Нещо се случи, мисля, че капана. Така, 44, тук имахме дефенса на 100%, го изгледахме ли го? Да, изгледахме го с гигантите. Хайде последния дефенс да видим с 24 арчера. Ще го забързам малко, че епизода да се проточи много. Гледам, че 20-та минута влезнахме. Така, бомби от всякъде. Гръмнаха няколко арчера. Останаха му обаче 17. На втора скоро сме, ако се чуете, защото толкова бързо се случват нещата. Интересно ми е да видя защо базата е допуснала минус при само арчери. По принцип би трябвало да е силна. Да, виж, той играе за процент. Очевидно е само процента в главата му и целта му. Билдър Хол е далече за него. 35. 6 арчера пак отново се пуска. 4 му остават. 48-53, да, ясно. Еми, това е мое. 53% е цялата външност и сградите, които са дори зад оградата. Интересно, интересно решение. Все пак победи, нали така, това беше победа от негова страна. 53 срещу моята излагация на 31, но както идея, ако е бил Билдър Хол 5, е разбираемо. Така, мисля, че стигнахме до края на епизода, където показахме, че аз нищо не мога да направя с парите, които имам, освен да си пусна бета миниените, евентуално ако не са 350 000, да, но нищо не мога да се направи. Затова продължавам с Spring Trap-четата да си ги апгрейдвам. Та така, надявам се да ви харесват тези епизоди. Сега, ако тази база не ви допада, съответно може да си копнете ето тази, която ми е другата, която се справя също много добре. Ето я и не, оставам я така да си паузнете видеото и да си я накопирате, ако искате, защото е хубава, също много ефикасна. Особено ако си дигнете бомбичките, защото единствените два входа, които виждате и спринг траповете съответно, единствените два входа и другите трапове съответно, единствените два входа са обградени с капани и много често се хващат там. Та така, скъпи приятели, надявам се все така да съм ви полезен, да ви забавлявам с епизодите и ако е така, знаете, палец нагоре и ако все още не сте наши абонати, е време да станете, за да получавате нотификации. Ако натиснете особено към банката, ще сте сред първите, които получават нотификации за нашите видеа. Та така, благодаря ви, че отново бяхте с мен и The Clashers. Ще се видим в следващия епизод.